бил там, те има списък на това. Този е бил. По според серийния номер и си оригинал е фушен, нали не е? Да, не е белгийските изпълнения. Не е такива, защото те... С каква цел е там? Това е с цел, че това някъде в Белгия, не знам къде е имал закон, че това нещо, ако е с къса цев, трябва да го регистрираш. Минимална, това е било минималната дължина на цевта. И фактически ти уражените са го правили така, слагали са тук мерника, за да мога просто да отидеш от къща и тук да го... Пистолет хмесен го пъцех. Интересно. И е функционираш. Бил е функционираш, сега вече не, нали? Белгийско производство. Да. Тук, да. Тук са разни лепушаци такива. Това, защото те тия смесинговите, аз ти, нали, има такива стари, обаче револвер, до само бейк беше. Ами... Да. Сега видиш как, какъв такова има. Да. Това, и това нещо... Не е мароканско. Не е мароканско. Разведено около 1900-та година, нека деца не знам къде. Но 1900-та кръвношните оръжия вече са били история. Да. Голяма история. Да, да, да. И да го покажат и просто... Това, не, това е било просто макет. Това не е огнестрелно оръжие. А като тип репродукция някакъв... Това е репродукция, която се закачаш. Тя е била направена за стена. Затова е тази хубава, тия хубави орнаменти да изглежда добре на стената. Разбираш, обаче погледни механизма. И този механизъм никога не е правен да работи. Естествено, това идеята е просто като... Разбираш. Вид ти го има кет да го кажа. Да, това е Англия. Да. Ето го. Да, английско е. Някои от тях са били изведени реално на армейска служба. Това е било, това е било, това е на френските, английските кораби. Има едно, което се продава на интернет. Правда, тук с надпис, ми не знам много е. Така че те такива съм ги виждал 30 пъти. Ти викаш, за кой ти е затворен, защото това просто не може да заредиш тя тук. Аз заради я. Айде напълни. Не, не може. И не може да нали сеш? Що? Да, бе, ама това си прести. Дърпаш на първа позиция, това е, това е тази, която не мога гърмиш, отваряш от тука, нали, назад, дърпаш и тук пълиш. Не, вероятно с готов. Така, тук пулиш листина, че не мога гърмиш. Чакай. Да, окей. Сега ще покажа нещо наистина редко балканско, което никога не чу. Това е пак крепост на... Това предполагам е Албания или Османски империя, не знам точно къде. Ами, точно ще ще не. Това е типичната крепост на пушка, според мен, обаче предполага... Обаче погледни, има и тука, виж, нали, нащо си. Сребърни тупкови, виж ги. Е тук отгоре цвета Дамаск с сребро. Виж, това е някаква костокомплета. Пишеш, само дето е малко по-голем. Малко, съвсем малко. Много по-голем. Аз съм виждал, нали, като аз го качих преди години във формула, бе качил, един ми вика... Кази да, бе, що ще там? И ми остава тия работи тук. Сега да му се не види макар. Този, значи виж го, той е с кръгло такова. И номер 186. Така. Кашера. Тук ставаш ми кашера. Чакай малко сам. Това е месингово, нали? Обаче сега гледаш, това тук е нали, месинг. Това е нещо много лъскаво. И гледаш тук. А те между другото тия, това са с тия гъшки месинг. Те са правени за изложби. Това е какво чудесия, гледаш и просто няма такъв колт. Нали? Така, дръж го само докато е такова. Идеален, просто така. Третият резерв, не знам да го сещаш. Не сме ги гадали. Сега не бяха 8. Ни 8 и там има дисплите, там вътре. С тия баш такова. Английски. Мачки, това си да се виждат по-вътре, нека и са налички. Така, номер 32-350. И аз викам, аз ще изнагледа, викам и ще търся. Мисля, че на вулканик по-трома.
оригинален. Ако не си държал патрон за... Няма да го... Чекам само отдолу да покажем това все отдолу. Не си държал патрон за... Може би. Много бех замал с люба. Въпреки, че погледни как е гледа човек, ще кажеш, не, това е погледни, това е раздир от всеки. Това е на ногия сега, видиш. Видиш как едитира? Да. Отегна ли? Мисля, че е добре. А искаш да го... Значи, аз мисля, тук ще, не, тук ще го махна, защото в България не е интересен. Нали знаеш, бутия са направени, и кога ни тук тя дръжката е изтъркана. Тя е още грапова това на дръжката. Понеже Роджер Спенсър, тя не знам дали знаеш, те ги водят от гражданската война. Но те никога не са участвали във войната. Тия форми, тия всичките такова. А то, аре това, окей. Ама аре кажи ми е тази форма как са я правили. На тия... Е тази форма. Ти в момента това не мога да го начертаеш, бе, брат. Това не мога да го начертаеш, това трябва 3D скенера да го сканираш и пак не мога да направиш точно. Е това ми кажи, как, не как са го такова ли? Е така, първи зъб. Това между другото е един от най-мощните Деринджери. Той е бил с нещо подобно на 44 Хенри на бой. Видиш? И тук опреш така. А, не, това са върти от тук. Дай се попай. Виж как се траква и се прибира. Това изхвърли и се прибира. Така. Другото нещо е. Те ти имаш, шофито се по-надолу. То не е таргет, ами те се водят Single Action. Модел 3 Single Action. 44 Русия. Да. Състояние виж кое е. Толкова дълго това. Отдолу. Тук от другата леко се стъпи. С него няма да се стреля. Мача проблемно сари. 11. Да, защото... Ето да с табличката, виж, накрая преди патента пише... Те са, дамек, цивилни са, но са различни серии, разбираш? Така. И в момента тук виждаш човек всичкото... Всичкото русиян. Значи това мога да твърда, че може би единици на света имат е тази колекция. Единици на света могат да се похвалят с тази колекция. А вече като дръгнеш на нея, очудващо е още по-рядък. Втори модел Шофил. Само че е цивилен. Което означава 600. Видиш? Значи то първият модел са 3000 бройки за армията US. Да. Така. Ако намериш между 3000 и 3030, те са златни, защото няма при нас. Те са 30 бройки, които са без US от първия модел, т.е. това закупчаване. Да, това ти. Видиш? Защото тук видиш как се различава. Това е втория модел. Това, да. Така, втория модел почва, но втория модел без US са 600 бройки. Нали? Той е бил цивилен, тук някой се е дръскал там, това отдолу тук си, пак си е дръскал, но видиш никъде няма US. Той просто си е... Си е такъв. И между другото... Ооо, вулканик. Не. Аз съм че да си наче. Това нещо, ето това нещо. Това ми скъсах и голата, 15 хиляди. Обаче цената му е на 20. Така. И най-интересното, защо е на 20. Даже може би и повече. Защото малко хора знаят, те са под това са серийните номера и ето тук се вижда под това 59 от този серий. Значи това нещо е направено от 2, 3, тук това не е най-скъпия вариант. Най-скъпия вариант е като серийните номера пасват с един от двата серийни номера, пасват с този. Тук не пасват, нали, имат разлика.
16 и 18 хиляди, виж. Кой е? А тия два серийни номера са били, защото един войник е носил два револвера, обаче само един приклад. Дали, няма смисъл да носи два приклада. И това нещо се монтира е така. Тук, слагаш, слагаш и затягаш. Това нещо се превръща в пушка. Сега, на цивилните модели, тук отгоре, чакай само да донеси цивилните. Юния драгон, погледни в такова състояние, такъв драгон няма да намериш. Нали виж как му е стената, как се вижда всичко идеално. Това е цивилния и виждаш цивилния, вече мерника му е тук. Тук и тук мериш. Нали се тръгваш, тук е тук и тук мериш. Така, обаче, като се разбие това нещо, и вече почва да не мога да се цели, затова армията е преместила мушката, това го е изпилила и мушката е качила тук. Така, с това нещо, което като погледнеш този барабан колко е дълъг, този патрон 44, който реално отива към 45, нали? Е било със силата на малко по-силно от лонко. Да. Или по-долу горе като лонко, подобна сила. И сега това остане да паниш и да видиш как се цели с това нещо, нали? Като оръженик, само че тук това е още по-такова, защото чувал си Франкот, белгиец. Е, това е Франкот. Това е и изгравиран. Такава с ерозия, обаче двуцевен, капсулен. Това нещо, гледай как се такова. Дърпаш едното, дърпаш другото и сега викаш, добре, но как ще стрелям сега, как ще такова? А то първо какво правиш? Първо натискаш първия спусък, да. Това гърми, видиш, пускаш спусъка, той се скрива, видиш го. И се върваш втория. И гърмиш втория. И вече и там като не оцелиш. Еми, на нож. Това са, значи това са, никъде не може да кажа колко бройки, са единични бройки. Това просто нямаш, особено тия гравираните, които са, те са просто някакви много скромни бройки. Тук обаче, нали, тук с това го местиш. Ето това е втория модел вече. Иначе същата работа. Само това, е това е разликата. Но вече от това са направили хиляда и нещо бройки. Но понеже ти видиш, това се държи само на едно пинче, което е малко, нали? Лехичко е. Mm.